караме си към гаража на Малин. Той Малин няма да е там, но ще има други хора, с които ще покараме. И тук сега сме двама, четирима, петима човека вече, групичка, две мацки. И така, отиваме да се забавляваме. А къде ще караме, никой не знае. Нито аз, нито тия момчета и нито момичетата, все още не се знае. Сега ще го решим, когато отидеме там пред гаража. На къде ще се ходи? Ето е много опасно кръстовище, защото ако ти излизат някакви коли, тия коли изобщо не виждат моторите. Така че тук винаги трябва да се понамалява. Тук нещо е станало. Какво е станало тук? Не се знае. Рейче има, хора, полиция. Сега да видим, кой ни чака тук. Това кавзак има много як стоп, като кобра е. Той не е лед, ми е някаква плазма май. Кефи ме. Тук има 1, 2, 3, 4 мотора. Добре. Привет, къде са другите? Здрасти. Здрасти. Всички са навънка. Ето един колега с Харли. И превзема с външната страна. Така, тук е надясно. Да си пишеме бизнес 5 км. Thank you.
Извинете да ви питам. Ей, извинявай, че те стреснах. Село Мала Черква, знаеш къде е? Къде? Случайно знам. Ето е там, ще се върнеш, където пише за говедарци. Да. Табелата. И ще тръгнеш там. И всъщност пътя за говедарци, но преди това е Мала Църква. Близко ли е? Близко е. За 5 минути си там. Мерси много. Събрахме се. Съм останал да намерим кръчмата и да хапнем и така. После откъде ще се прибираме, е Господ знае, дори през Самоков. Ще видим. Виждаме в правилната потока. Здрасти, Деро, добри! А не кръчвата? Да. Там е отпред хода, а тук е склона на торци и двора, където е слина. Аха, добре. А та не ти за къде ти разправяш? Да. Кое? Да. А, мей, верно. Верно. Това мечката, мечката е пърте. Аха. Е, тя една баба долу в това ми каза, че тук е Господ уникално. Да. Тук просто казвам ти... И че идва ли само тарикат? Да. Нема това нова, бър. Нема лъжа, нема измама. Гасим навигацията, пристигнахме. И така. Ако решите, имате път насам някога. Сега отиваме да пиеме едно кафе в Камелот по средата на пътя за към София. И така. От тук сега къде е долу, като излезем в Самоков? Дясно или вляво? Дясно. И на... Там, където ни чакаш, ти е долу по вляво. Да. Иди на дясно. На светофара вляво и... Вляво по предотвратите, само направо. И надолу към Искъра. Ръкичката.
трябва да си купа едно колело и аз. Крайно време е вече. До такива дестинации мога да си въртиш за един ден. Тъкмо ще взема да поотслабна малко, че ми тежи. Съм го подминал. Чакаме другите и влизаме навътре. Пиваме кафенце. Кафенце. Добър ден, кое е за нас? Сянка. А, на Сянка. Идеално. Направихме едно бързо кафе тук. Обслужването е ужасно. Поръчваш си обикновено кафе, идва ти кафе с чиника, с бисквитки, работи. Ти вземат още левче. Поръчваш си дълго кафето, идва късо. Страшно. Общо взето, разочаровани сме от Камелот. И сега тръгваме към София. Да се абонирате, да лайкнете, да шернете евентуално и да цъкнете към банката, за да получавате известия. Чао, чао и до следващия влог. Бай, бай!